Что дарят выбери, не сдержи. Защото го гледахме, имаме там от високото. Ама ето не съм го скипнал. Не съм го добледал те. Явно просто, защото е било в паза на връщане, съм го маркнал. Петър, един път като Сейнт Питър, един път като Син Питер. Много интересно, защо като ги търся в мапса ми ги дава на различни езици. Това очевидно ги пиша на английски. Елефант беше по-голям от скуфа. А то сняваш да го пусна на сърчен багаж. Не се знае. Вот,
ние минахме днеска по където и. Само че от друга страна. Възможно ли? Това не е далеч. Тук е наберат нещо шик. Това е шоку голямо, но като сграда е като район. Още един ден, после ще реанимираш излишно време. Чекат при нас. Това е Thank you.
забравям, че имат биолали на всякъде. Червото павето? Никак у нас всичко джунг. Да се сложи да тренират тук. Да. Стрит фитнес. На кое яко място кафенце тук? Викнем за тегава, какво има, не. Съвръщаме. Да, мен сме вече на обратната посока.
виждаш къде има столбче. Да. Какво не е някой... Тук пак има. Тарикат артист там горе. Това е за родение. Много разбираш. Ключа на... Или е родение. Или е офис и да е за родение. Защото някой да живее там и да си с прозорци само някак си... Мисля, че... Така аз е като малка бизнес градичка, а може и заведение да е. Виж и там с градичката над водата, точно в цеща. Отдолу хомо флага. Ще пишете от видя кара под моста. За съжаление, трябва да минем над моста. Може да преплаваме.